Ah, shit. Here we go again. О, да. Майка ти. О, да, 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 да. Да, нали серям? Да, И се изсерих. да. Се изсерих, тръгвам да си бърча газон. И, И си бърча газон. и, Съм готов, нали? да. И вече само гаш четвърто. И по време усеща мъртвечия мощ хартия в газон. Те са велики ютубъри, също така са двама братя, също така са най-известни. Айде на здраве за Анди Студио, айде на здраве за Анди и Дани, айде на здраве за Анди Студио, айде на здраве за Анди Студио, абонирайте се за АСБГ. Пишете в коментарите, това бях аз с БГ, Анди Студио. Ако гледате това видео, обичам ви, айде на здраве за Анди Студио, да се абонират Анди Студио за канала ми, да. Да пишете в коментарите, аз съм Асус БГ, айде на здраве. Matt Hardy crashed and burned. Look at Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out! Allah Akbar. Look at this dude. Имам нещо бяло. Wait till you see the. No, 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 no. Аката не е с шунка, не е с крем. Умник, не си ли ял сандвичите на лавката, къде с такова състежанка и шунка, бе, брат? Да, същото обаче с такова. Не е руска салата, не става руска салата. Просто на същия състав. Абе, но умник, как състежанка ще направиш руска салата, бе? Ти ма уме ли си кръпци, бе, брат? Прегледай! Що се казва едното снежанка, другото руска, бе, брат? Ма уме ли си? Ало, да. Къде е педал? Аз нямам нерви, ще откача, искам да му отрежа главата вече. Къде е той педал, бе? Педала трябва да умре. Аз ще го убия, брат. Сега ще видиш какво ще стане. Там трябва. Манеш. Стоян е голям сибот, също и Пикачу, и Холмзе, и Дидо, и не на последно място Мани. Бато, това майка ти го казва, докато ми духа, бе, ей, педерас. Ела за бой с Руене. Еди, ляга ми казах. Добре. Round one. Fight! Айде да се пушат малко. Добре, О, не е безбрашно за банята на хора. Нищо нямаше да разбера. Ама кажи, тая не бех ли оригинален? Това докато го пикарих си изми. Най-добрите идеи ми идват докато пика човек. Топ. Това беше смешно. Свести Петър да се гръмне!
Е това пай. Да, това са лозови сърми, братле. Това е най-вкусното. Ти какви сърми ядеш, братле? Ти зелеви фигури. Бах ти малките сърми. Да, те са мъчки, братле. Яде ли да? Гледаш ли? Охо, бе. Чай само да, нали няма... Сърмата ми падна. Също малко. Брат, падна ми сърмата. Бубе, брат. Между там, где е много речките. Получи СМС и ти светна кружката. Влизаш в борч, да натопиш чушката. Тебниш кучката, дробиш бу... Удри, сирене! Айде, сирене! My friend here, Justin, he's already taken, and he's cracked at Fortnite, my guy. Айде, Торе! Умирай! Ама гадно. Ами искаш да ходиш? Да, маса. Много лапс, сап. Б. Дръжте само, скрите ме, скрите. Да, нашия вас е леш. Им падна. Нашия стои врат. Сега ти са вече? Да. Да. Double kill. Пейка. Пейко. Triple kill. Средния пак. Браво, Яуре. Добре, ще ти върши точно между другото. Да му е Случва се. А ти какви са лекета? Лекета! Мале като сляза. Не, едно е. Лекета! Ай, вземи то се. Мале като сляза. Стига бе, стига. Вижте, бата, как си дава така ръката. Вижте, тя не... Леле, човек, ужас. Утро ти има, отречи се. Или ако не щеш любовна клетва, дай ми. Защо го гледам това? И аз не ще съм вече като...